Поздрави от Посейдон бане. Тук свърши сухоземното пътуване от ето тези байри. Сега съм в центъра на селцето. Те са няколко селца, едно друго, вплетени в разлятия лиман от Кантабрийското море. И след малко вземаме ето онази лодка, която се отправя насам. Доста е дълго разливането. И след това по отсрещния вер, малко вдясно, и 245 стълби са нагоре. Тук не се вижда. Докато стигна другото било. Красиво е, светло и навсякъде ме поздравяват с кайшо, което значи здравей, добре дошло. И ме изпращат Сагур. Така че сега отивам за лодката. Интересно дали от този кей или от срещния. Може би от срещния. Поздрави, приятели! Посейдон бане!